сега Краси ще ни покаже една певица, която вече 20 години весели народа. Десислава е една от ветеранките в поп-фолка, но това съвсем не е най-интересната страница от автобиографията й. Малко преди участието си в дискотеката на друг свой колега, Коцето, тя разказа наистина впечатляващи моменти от своя изпълнен с препятствия живот. Как си, Деси? Добре, благодаря. Ти... В настроение преди участие. Ти оттрепа конкуренцията в Big Brother All Stars. Защо? Спечели, взе наградата и после изведнъж изчезна. Какво се случи след като спечели? Имах няколко участия до края на декември и след това си взех почивни, 40 почивни дни, в които записвах песни. Имах нужда така да направя една профилактика на гласните връзки, на цяла година съм пяла. И на душата? Да, имах нужда от един такъв релакс, да си погледна малко моите неща, детето. С какви усещания остана от участието си в Big Brother? Ама честно. Смесени чувства. Смесени чувства. Поразтърсиха ме определено, да. Да, не го очаквах това нещо. Мисля, не беше голяма изненада за мен. В смисъл такъв, че не съм... Знам за кое... За разтърсването. Всички знаме за кое разтърсване говорим в момента. Очаквах да го поканят, но не очаквах той да приеме. В смисъл, очаквах, че ще се сетят, нали? За кой говориш? Дай, защото може някой да не го е гледал. А, за госта, да. За госта, как се казва? За госта, който втората седмица ни вкараха в къщата. Госта е Зарко. Да, моят бивш приятел. Твоят бивш приятел? Да. Кажи го малко по-силно. Моят бивш приятел, да. Какво стана? Така го казах малко, нали? Да, малко го... Несигурно. Да, аз прочетох някъде към 400 различни версии какво се е случило с вас, след като сте излезли от шоуто. Каква е истинската версия? Истинската версия е, че нищо не се е случило между нас. Имахме разговори. Има чувство между нас, но плановете ни бяха много сериозни, наистина. Бяха на ръба да се случи всичко. Това е една от версиите, която четох. Че да. Той желая от тебе деца сега, веднага, докато... Аз също съм искала деца. И аз съм чела много неща, че едва ли не сме се разделили, защото аз не съм искала деца и така нататък. Това въобще не е било вярно. Напротив, в момента не сме заедно. И не знам дали е приключило или не. Бъдещето ще покаже. Да, така мисля. Има ли млад боксьор до тебе? Не. Цяло съм се отдала на работата и на детето си и смятам тази година да превзема класациите с новите си песни и албуми. Обаче не смяташ ли, че успехите ти в професията са сметка на личните живота? Така като се върнеш назад, като че ли има поредица от някакви провали в личния живот? Така е. Както се казва, пълно щастие няма. И е много адски трудно да съчетаваш кариера с личен живот. Лично аз, когато съм влюбена и когато има човек до мен, кариерата ми винаги минава на втори план. В смисъл, винаги така по-лежерно си го карам. Все ми е тая да ще запиша някоя песен или няма. Просто аз съм си така. Бърза ретроспекция да направим, за да я приключим тази тема. С Мишо ти нямате брак, но и... Имаме дете. Имате дете. Да, бащата ми си. Запознахте се в Америка, пишеш да, така? Да, точно така. Аз бях много млада тогава. Забременях. Така, по невнимание да го кажем. Аха. Не, да, не е било планирано детето. Да. Ние много от малко време се познавахме. Но той беше човек, който каза, макар и по-млад от мен с една година, той беше на 20, аз на 21. Той каза, ако решиш да задържиш детето, аз съм с теб. И понеже съм много суеверен човек и вярващ, реших, че това е съдбата. Това, така е трябвало да стане. Вървим напред. Сключваш брак, нали? Да, вървим брак. 2005-та? Да. С Галин? Да. Какво се случи тогава? Ами,
пак бяха такива дни за две години отношения. Той е прекрасен човек, но също така една, как да кажа, пак грешен човек за мен. Просто чисто като характер и много избързано беше това и със сватбата. Но той беше този, който повече така настояваше. И... Беше ли пиш на сватба? Определено беше, да. Шума беше повече, отколкото трябва. Хубава сватба. Но, ти си взе, но за 10 месеца. Ти си всъщност доказателство, че човек дори и добре да живее, накрая се връща в Пайнер. Колкото и добре да живееш 12 години, са твърде много да си сам. Става така, че малко се чувстваш притиснат от заведенията и хонорара понякога така малко отива надолу. Аз съм горда със себе си, че оцелях, макар че ми беше много трудно. Поморих се и... Хубаво е да... По-спокойно ми е в момента. Вероятно не много хора знаят, че се опита да направиш собствена музикална телевизия. Да. Беше ли за известно време шефка в телевизия? Бях. Входеше? Да. Пръсках се така по коридорите. За една година. Ема видях какво. Какво се случи с този проект? Ами, нищо. Неуспешно беше. Той те пребори? Да. Беше един така горчив опит. Излезе ми доста скъпо. И всъщност разбрах, че най-добри бизнес за мен е да влагам в самата себе си, в моя талант. Това нещо ми... Малко скъпо ми струваше да го разбера, но си доказах и това. Колко пари загубих? Ужасно много. Мога ли така да кажа? Всичко, което имах. Така ли? До този етап. И после какво направи? Нищо продадох я. Събудили се една сутрин на нулата. Да. И какво си каза? Тази сутрин. Усетих какво да си на дъното. Мама, take this badge for me. I can't use it anymore. It's getting dark, too dark to see. I feel I'm knocking on heaven's door. Такива моменти на депресия, бих казал, че много плаках няколко дни подред и изведнъж наистина осъзнах, че съм на дъното и си казах, ами под дъното няма друго вече. Значи от тук нататък ще е нагоре. И се почувствах толкова щастлива, да. И това беше един много хубав урок за мен. Пак казвам, много скъп. Можеше и срещу по-малко пари да го получа някакси. Обаче тогава така се случи, че платих със всичко, което имах. Сега съм ангажирана с този бизнес. С този. И той върви добре, нали? Добре върви, слава Богу. Колко всъщност? Дай да направим сметка. Е, сега днеска сме тука, в заведението на Коцто. Това кое участие ти е подред? Една груба сметка, 20 години по 200 участия на година. 4000 участия. Възможно ли е това? И съм още жива? Това е ужасно уморително. Ти само като се върнеш назад и като си го помислиш, това не ти ли си да си къса да кажеш, а, моля ви, сега иде и... Мисля за пенсиониране вече. Смятам следващите години. В смисъл, искам и се направя 2-3 хубави години. А, моля ви се, тая част се издържете. Какви ги дрънкам? То сега всичко почва. Всичко си започва сега, да. Никакви бенефиси, аз... Явно в момента съм изморена, защото 40 дена ми бяха малко ваканция. Нямаш ли си романтична история с други певици, които са вече популярни? Едно време да сте живяли заедно, да сте тръгнали? С Емилия? Също? С Емилия сме живяли заедно, да. Просто не живехте сме... едно време заедно? Да. И едяхте... От една паница. Хляб с лютеница. Кремвирши. Имаш ли такъв период? Разбира се, че е имало. Всичко е имало. Всичко е имало. А ти спомняш ли си я бедната Десислава?
Да, тя и сега не е кой знае колко богата. Има само богат, как се казва, житейски опит. А спомняш ли си тогава неизвестната Десислава, която се опитвала да се така се хване за шлифера на известността? Не, такава Десислава не е имала никога. И аз бях едно обикновено момиче от Гълъбово, който учеше в техникум по енергетика. Завърших техникума, междувременно направихме един албум с песни. То само си дойде, наистина. Съвсем само. Просто един ден наистина се събудих и бях известна, а дори не знаех как се случи. А България... Бяха други времена. А България загуби един страхотен енергетик в твое лице, така ли? Да те... Съвсем не. Нищо не е загубила. Смятам, че спечели повече. Като в лицето на Десислава, която е певица, да. Отколкото енергетик, определено. Защото само ще да си в АЕЦ Козлодуй и да... Не, щях да са в топлоелектрическа централа. Тя специалността ми е за топлоелектрически централи, не е за атомни централи. Да. Да, да. Оператор на термични и водоенергетични машини и съоръжения. Това са топофикациите, нали? Да, да. Мога да пускам в тецовете, където се произвежда, да, нали, енергията. Топлото. Да, топлото. Мога да пускам... Ох, че му забравих името. Парогенератора. Дай да поговорим за тази тема, която всички, повечето потърпевши известни наши изпълнители крият ревностно. Черните печати за САЩ. Имаш ли ти черен печат за САЩ? Да. Как се случи? Имах една покана за Чикаго за нова година и трябваше да ми направят документи, как се казва, работна виза, за да замина. Обаче в един момент те пуснаха рекламата и смятаха, че има достатъчно време, но се оказа, че няма да има достатъчно време, за да отида. Аз даже нямах резервация за билет, в смисъл нямаше, аз нямаше да рискувам, защото аз по никакъв начин нямаше заради едно участие някакво да си прецакам тези неща. И нямаше да замина, нямах намерение. И услужливи, така, както се казва, българи, са казали, че ще отида да пея без, само с туристическа виза и без такава професионална виза. И всъщност извикаха ме в консулството тук, в американското посолство, и взеха ме паспорта ми и сложиха черен печат. И това беше, и всъщност аз го обожавах това нещо. В момента имам адвокат от Ню Йорк, който се грижи за тия неща. И забраната трябва да ми падне, защото реално аз не съм нарушила никакви закони. Тоест ти се съдиш с САЩ? Много, много силно звучи. Не се съдя с САЩ, просто си обжалвам черния печат, защото не съм извършила... Ти се съдиш с САЩ? Не се съдя. Е хубаво. Ти съдиш САЩ? Страхотно заглавие, нали? А липсва ли ти това, че не можеш да ходиш в Америка? Ами малко ми липсва, защото българите там отдавна... Отдавна им голямо желание да гостувам. Не съм била от последното си турне, го направих преди 6-7 години. Тази вечер готова ли си за шоуто? С лакиране. С лакиране си? Готова да, ли си? Да, разбира се, да. На 100%? 1000. Ще ги разбиеш ли? Естествено, друго, аз друго не умея. Освен да ги разбивам.